Бояджията какво прави, бе? Добре са боите са, да? Много добре. Ама тук няма нещо да горе. Не, ти да нямаш, бе. Ами, докато чакаме, дай да ни заснимаме. Айде, Как да застанем на къде? Ваня, айде на къде искаш тук, докато са? Не, аз тук искам да направя. Добре. Спагети. Кажи, брат. Бате ти другите дойдоха, ви къде сте, бе? Кажи му, че вървим към хотела, тук към този хотел, там ще бъдем отпред някъде. Елате към където бяхте днеска басейна. Да. Пред него, ще видите. Айде, бе, брат, аз имам фото, айде. Записахме го. Каде, само да ви го види. Не, трябва да има и скрити моменти. Трябваше да дойдете на дивния кърдон, да видите на красивостта. Щяха да е антивирусната ви. Готови ли са, Ваня? Аз не гледа да гледам. Насам? Пробива любов от твоите за роман. Готови ли сме? Сега. Видеото си ме как ще спеш по дубето. Сега. Само Ваня, вземеш чак. Само булката. Тони и ти. Чак. Там ли си? Не, тук ти е Тони, извинявай. Изчакайте. Напри главата. Така. Браво. Да. Браво на тебе. Браво, да! Браво на всички деца. Лено, усмивка, баба. Шоши, усмивка, Лео, Шоши. Лео, усмивни се, бабо. Сега. Един път. Гледай към децата. Обърни се, гледай децата. Да, така. Деца. Лено, пусни си роклите. Браво на булката. Що само на булката е? Момичетата я гледай. Искам булката да повърна. Точно така да гледа булката. Я ви се скрите всички зад глава. Скрите се всички зад глава. Бързо. Скрите така, че булката ще го. Театрото. Това с видеото. Не говори ли баба на български? Да. А ти при нея. Мен няма викат. Викаме те. Чакате, айде. Сега дай го сега отпред. Къде е Зетя? Зетя къде е? Той се снима, чакай малко. Да, нещо да слуха, Зетя. Тук. Добре. Сега да гледам една, да гледам на друго място. Аз си... Добре. Сега. Гледайте към тях. Усмивки на всички усмивки. Значи, това да трябва да доближа малко. Няма да... Лиза. Сега, я се гледайте вие два. Гледайте се два. Да, филм като него. Запознахте ли се? Свободна ли стая, вече? Момченцето. Лео. Дай де всички усмивки.
Готова ли са, Ваня? Букета хубаво към нас, дай. Точно така. Точно както виждам, да. Хайде следващите. Следващите. Аз при Джони. Така, чакам насам. То точно както да беше хванала, те се снима. Зрението на човек е така, не така, нали? И зрението е свикнало да гледа тая картина. Телевизорите са така. Да. Аз ще оправя, ви кажете, женете са хубаво време. Чакай. Слушай, гледай напред. Гледай как е червеното гледа. Мадрид. Спагети! Спагети. Макарон. А, да. Спагети! Снимка шут! Готови сте? Опа. Благодарим. Нищо, нищо. Снимка шут! Я дайте само още малко напред. Papa, jo papa. Jo papa, ik wil het niet. Nee, maar Къде искам тогава? Давай, къде? Аз съм Дай един път насам. Аз така гледам. Снимка шут! Гледай как не камерата снимка. Точно как. Изчакай малко, Ваня. Айде, дай, Ваня. Горчиво. Чак пак. Да не прекалявам. Айде с кума и комата. Си ръката така прилича. Никога не е за различите само. Аз така. Да, бе, стъпа там. А ти ли всички? Ето, Добре. Добре. Много си готини. и ние го хващаме целия. Голям. Кръста. Пожелание на младоженеца. Свърши, моля. Свършихме. Да, бе, хубаво е, хубаво е. Много към булката. Опре малко сакото. Тейте е добре. Значи на ергените да гушат бурките малко. Ти с момиченците хубаво. А така. Отзад ръчички да сложиш. Айде, моите момиченци, тук гледате. И аз сега насам? Браво. Цяло си бъде. Или си глътни коленчета. Я насам насам. Да, не е добре. Тук, усмивка. Усмихни се. Давай, Джоко, включи се. Включвай се, да. Дома. Няма ли да съм Още сте хубави. Ще намерим, всичко ще бъде наред. Абе, какво ще идем? Добре. Супер. Екстра.
Казвай. Джайнто вече се умори, да ти кажа. Какво сме направили, те? Да, достатъчно. Какво сме направили? Да, стига. Че се разпада всичко вече. Не са ли достатъчни? Мисля, че са достатъчни. Не, само ние искаме се още. Ние се още. Наблюдавате ли? Някой има за спомен, докато наблюдават сесията. Айде се вълката, че там.